Приятели, здравейте, тук сме с Боянчо и с Оги от Перник. Ловиме скобари, мрени на река Струма, летни, много кълве, въдиците не може как фърлиш веднага кълве и на фидер и на пувка. Останете с нас, изгледайте видеото да видите как ги ловиме. Приятели, едно скобарче голямо тук са. Сега че го фанеме. Нема кило, половинка бат. Или 600 грама си. Ето. Добро е бат. А? Добро е, треска се яко. Абе, това е скобар. Не бе, това не е скобар бе. Скобар. Абе, я виж какъв е странен дълъг, братле. Коен? Ай, махни тук. Сложи го тук при мен, че майче. То като клем бе. Леко е. Не бе, панахо водата ме бутна бе, леко. Не му крики това. Едно то път да извада, 4 спуснах, аре моля ти се. Айде моля ти се то път да извада. Чакай да видим, идва към кепа, няма да й давам зор. Нещо ги почнах една след друга, тая е малка. Тая 200 грам, избега пред кеп, защото исках без кепа да я вдигна и тя избега. Малко както фърлих, почвам да ги лова и на фидер. Мренките по 100 грама, ето ги. Такива сако на пълна цел, такова ще добре. Ето, ай. Пускаме го вътре. Да бяга навътре накрая. И продължаваме, приятели, риболова. Надявам се да ви хареса на фидерче малко. И скобар, бат. Сега почак на фидера, да. Ама те са при мен, ама нещо на това не мога да ги лова, не знам що. Пак се откачи, братле, пак се откачи. Преди кепа, бата, преди кепа се откачи. Не, по-голем беше, по-голем, бата. Да, то беше почти двойно към 500 грама, брате, ако искаш ми дари. Айде, приятели, още една. Пак избега, аре, стига бе, човек. Фърлих и скобар веднага. Пак клен, бе. Абе, завъртеха се кленовете. По-голем е, бат. Ама, слушай, бе, аз слагам черви в това, бе. Не, бе, мренка, бе, чакай малко, аз се обърках, бе. Сега като извадих, да, бе, бат. Мренка. Тръгна нещо. Другата въдица, втора, ето я, тази знаеш каква мрена, бе, тази трофейна, бе, брат. 5 и малко. Добра, нали? После ще ти я покажа. Се появява тук сигурно. Ето я. За последно. Добре, не е лошо. Фанах и клен, бе. Клен фанах, да. Ето мренката, приятели. След малко ще ви покажа улова. Не знам колко съм снимал, какво съм такова, но беше добър риболов с Оги от Перник. И сега приключваме след малко и си тръгваме. И докато такова там има да се прави снимки. Добре. Да, айде. Вади Петко топалките. Има. Да, верно, какви големи си падал. Има бе. Може да не са много, ама големи. На пупка ги фанаха. Па големите са на пупка, го гледай това какъв. Това е 1 кило. Абе, я ми направи снимка, чакай малко. От кое се прави? От кръгчето ли? Да. Сто. Ти ги вземи. Опа! Тук е още. Ако можеш го вземи, докато не знае къде се намира. Прав си, бе. Как го фанах? Абе, майстер, с ръце ги лови. Чакай да не ги молим. Много са мощни, много са борбени, много са...
И не мога да ги фанем така. Това хубаво е, гати. Стой. Абе, хубави са. Добри са, нали? Много добри. Голем кеф ти направих. Така ли? Чакай, настрани те снимам. Настрани. Да. Чакай малко тук да... Чакай, ако трябва. Така ще стане добре.